Сега ще ви кажа каква е истината всъщност. Мама ме е кръстила Бен, защото съм направен от фирмата Кен. А пък мен ме е кръстила Том, защото съм голям ром. А впрочем, аз бягах в затвора, защото пренасях древа. Ние двамата сме едно голямо семейство, педерази, циганьори, Том и Бен новинарите. Точно така, само че ти единствен си педераз, искаш да скочи през вас, защото няма други педерази като тебе.